гледате Светът на Александър и сега сме пак на Луна парк. Ето така, сега се качваме нагоре. Качваме се нагоре и ние сме на слънчето. Ето и тук. Просто ме боли ръката и не мога много да снимам, защото ме боли ръката. Хора, въртим сме тук като някакви, не знам какви, охливи. Дойдоха още едни хора, само че аз не ги познавам. И тук са променили фигурата на Солона. Той не изглежда така, извинете. То не е страшно. Свалят ми. Добре, че се плаша просто. Свалят ми. Свалят ми много хора. Ало? Чао хора! Благодаря, че го гледахте. Слагайте лайкове, абонирайте се и слагайте камбанката, за да не пропуснете нито едно видео. Чао на всички!